Спи се. Тръгвай да я гониш. Тръгвай. Тръгвай с него. Какво ще прави момчето? Мишката. Мишка. Вземи си я, Рали, остави. Браво. Джия, сема и мишката. Я ги вземи хубаво в ръчичките. И количката. Джия, сема. И количката. Айде и другата ръчичка, айде. Браво на детето! Айде сега е питката. Айде на момчето, първата голяма хапка. Айде. Айде на кака. Не е гладно, не ще даде. Ела како, елацко. Я искам да търкалям. Той не снима, гледа се. Наско, виж. Сега всичките ще ги разгледа, обаче хвана